Live! Jaka sound za drugim kejsem. Jestli go se... Složí linka po Facebooku. Dobra, i se. Samo da nam je re... Odkad je da mu zjela to stream? Nemaš na Steam Labs. Njime, Pore kreći. njava se Jasno čemu ti. ti Steam Labs je da. Ne otko stream baš. Samo da nam je Jesi go se... Složi linka po Facebooku. Opa, 1080. Dave, čakaj tu tak. Služi linka po Facebooku. Čakaj Ne malo streamaš. gdje? V YouTube streamom. Onda nam je re... Otkad je dobro zelo to stream? Bez Streamlabs. S OBS Nemaš na studio. Streamlabs. Ili da, Njima, to je njava se čemu Streamlabs, OBS. Streamlabs je da. Nije, s OBS studio drugo je, nije Ne otko Streamlabs kako streamaš. se ga nađe tu njaj. Jesi go se... Služi linka po Facebooku. Opa, Što... da ću to čuvam sad Dave, u čakaj linka tu u tak. Facebook. Služi linka po Facebooku. Što Njima se Streamlabs, gdje? OBS je Vau, YouTube najdobrata. streamom. Ima ja Otkad streamom je sa dobro druga zelo to tako pak Bez nađe. Streamlabs. S Imate još OBS nemaš na studio. Streamlabs? Ili da, Njima, to je piškaš Streamlabs, počet? OBS. Aha, ja viš se ovo to Jesu, snim gdje s tu OBS studio drugo je, drugo nego nije YouTube, otko streamaš, pa je Facebook. najdobrata. Jesi go se... Od Fiotop ligu posla. Facebook posnah. Da li to čujem sad u To Fiotop ligu posla. s Služi linka link gdje to je za po Streamlabs, plaćanje. OBS je najdobrata. Streamom. Ima ja Otkad je streamom sa dobro druga zelo tako pak Bez nađe. Streamlabs. S Imate još OBS nemaš na studio. Streamlabs? Ili da, to je Piškaš Streamlabs, počet? OBS. Aha, ja viš se ovo to snim gdje tu OBS studio drugo kod je, nego jesu, Facebook. Fiotop ligu posla. Ti ga pusnijte da ugljaš ne? Od Fiotop ligu posla. Facebook posnah. Da. To s Streamlabs, ne znam zvuka kak je, po Streamlabs princip mi je pokazao čijem OBS zvuk. najdobrata. Bez Streamlabs. Ну, после чего. Няма как да разберат по мен. Бъркам се. Иначе, намерили го линка? Пуснато е лайф, тейл? Да. Добре, чай сложа микрофончето така по-близо до мен. Коментар ли? Кое? Коментар ли ще правиш на матча? А, не коментар, просто да се чуем по-добре сега. Батко, колко добре се чувства с едно кафенце до него. Disconnect due transmission error. Ели, кай да се излязал. Чакам те. Една от най-бъгавите игри все пак. Не е лоша, ама е малко бъгава. Да не кажа много. И то винаги след апдейт те им стават бъгава. Так му е стабилизират и бъдат някакъв по-по. Да, не може. Е, трябваше онези двете игри, дето ги напукахме да ги стримим, ама нищо. Е, трябваше те бавам Код да тако. впишем. Ай сега по-малко глупости вече, нали? Не, ще да се. А? Иначе днеска така малко съм по в настроение, сякаш да ги стрелям човек. Да, защото или по ги стреляш. Ама имам някакво такова задържане на мишката върху пада човек, дето много странно такова. То ще кажеш, че ми за... Със сигурност едно от вече. Аз съм ти как, като сложи карибал 600. Направиха нещо. И проблемите свършиха. Оказва се, че ни е отпадък. Уху, ще хубаво стреля тази. Оу! Камон! Hello.
Еле, той какво друг. Какво друг? Аз съм сон капуста ми. Графики. Не е лошо. Пуснах едно сърце, докато ма нападаш кучето. Чай малко да намаля този кучето направо. Филтърто виж какво става, има палчета, финч има... Айде ти да работи. На палчета, палчета. Да. Скачете на първия... Не, по-хубаво сякаш на Кинга. Директно на Кинга. Директно скачам. Ма ти много хора скочиха. Еми, да се. Ще стане интересно. Или бърза интересна игра ще стане. Виси ефа. Ха-ха-ха! Але! Речиш ме! Ааа, те ли? Оба! Я мурам. Тъп, рам. Рамец ли? Взем кинга, хова има ще. Мяско, взем се каче горе в плода. Чувай се. На втория етаж. Ох, Кърчон, как ти се стрелят от милитарито, знаеш как ми заходи аз постреля малко дам. Изчакай господин Кинг. Опа. Ето стъпи арвам. О, аз. Споделяй ги тези неща. Кой сподели, кой е аз? Дивен, ти дай да отидем към къщи тива, брат. Не. Какво да чакам? А? Не бе тук нагоре къщи деца, бе. Да съберем малко, докато свърши ти. Как забрай кой команда? Не съм забравя, нали зато я знам заповедите. Ха-ха, бе. Не знаеш, че трудно се излезе на глас бак. Ето, че добре, къщи, той вече обрава на таки сте тогава. Опа, пред нас има, е така. Има такъв. Армор плейт, бе. Идеално. Смисъл... Какво за армар? Кутия? Аре, аз ще долу тебе, понеже тебе там мързи. Не бе, тук е те отгоре има хора, бе. Царю. Те даже май са по-нататък от... Не са там в тази спорта, къща ми си цялащата. Значи... Благодаря, ама аз само едно можех да взема. Айде, айде, да слушам. Камион идва зад нас, камион. Добре, добре, стой. Оп, слязаха, слязаха. Не знам. А, те е за нас идвата. За тебе идва по-точно. За мен идва, да. Опа, за мене! Един. Не знам толкова, що така реши да се обърка. И ти как обикаляш къщата отвънка? Като някой кучи пазач. Търсе, бе. Да, бе, да, бе. Много добре. Опа, дай. Дай тия с пари. Дай да вземем този камион и да ходим на милитарто. На милитар ли отидем? На бункерч. И като миниш през дупка, ма изправяш. Добре, ще внимавам.
Опа, пред нас има хора, внимай. Внимай ти, защо? Минал тук. Давай, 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 отидем да ги убиваме. Е, точно пред нас става рад. Ето го, виждам го даже. Ето го, ето го. Следвам. Аз вече спираш, бе. А чуваш ли снайпера? Да. Точно не умря. Добре, бе. Направо ги разтипихме. Внимай с този снайпер там, дед го чуваш. Служи си армор. Къде отиваме? Имаме пари, достатъчно. Аз искам да скупим лоудаут. Дай да отивам и към стрелбището. 100% тук отгоре има още хора. Опа, тук има сандък. Значи най-вероятно. Опа, ето го е. Добре, добре, добре. Охо, охо. И как го удари то с Precision Airstrike, дет съм вътре пушта? Ей, сега ще дойда. На втория дойда. Ей, бълът. Ти ли ме обяснил? Оооо! Майко, точно откъде има наряза, бе. Ехе, чакай, чакай. Ехе, той ни е старва, майко, той не може да си такива врати, чуе, вътре си. От играта ли? Не, а, от ГУЛАГ, от ГУЛАГ. Да, имам пусна на стерил. Оооо, майко, то с какъв лаухак, брат. Скандален! Скандален! Обрал всичко. Лоудаут има, да. На най-красивото място, где си са навряни понит. Направо и супер. Внимай там, отпред е точно пред гаража, брат. И внимай, в гаража много често са крият хора. Е така, като падне там лоудаута. Има... Чудно и да няма никой така, брат. Ще разберем бързо. Ага, чули ги? Да. Оп, хардбит, хардбит до тебе. Някой отвори тук вратата. Аз на лоудаута гледам. А, в гаража, в гаража. А, не, от другата страна. Ах! Ааа, ти как се издали. Сиди човека. Ама
той ни мърда. Чупи джама. О, мърдна. А, не, не мърдна. Сиди си. А, ходи май напред-назад по-малко. Ера лоудаута, той е в другата къща. Е в тази къща. Да. Гаранция през единия джамп. Оп, оп, оп. Бързо се качи горе. Горе. Що не учиш да издиниш лоудаута, той докато са чуликов става? Мина има! Майко, само как видях как светна. Смятай, той влезе при тебе от другата страна. Ох, май гол. Значи единия беше с гол, тук видя ли? Да. Ти да видиш. Бум. Много интересно махнаха плъндъра. Но заради тези глупости. При уикенда, да ги заребят. Че той кой им пречи плъндъра? Да, това е стрендж. Той е взел лоудаута си и той за какви беше с такова. А-а-а. С гост. Далече ме е изкривил бой, брат. Айде на тебе, чекито. Защо така направи бе, момче? Чакай да така на тебе. Път! Буа! Има кинг. Тук два кинга има. Айде скачай тук.
Ого, катат, катат, брат. Пап. И применяем кинг. Идем. Здесь чак. Идем. Имам и Precision Air Strike. Опа. Ей, сега ще го пусна в Superstore. Опа. Здрасти. Оп, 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 здрасти, здрасти, зад мене, да. Той има где? Аз спим. Ей, тук е те. От там аз е. Ела назад. Още един. Близко е. Ааа, тук зад нас е. Ела тук, ела пак отзади, ела пак отзади, има и други хора тук. Аз съм долу, бе! Да бе, виждам те, бе, брат, просто искам да долиш на лъфъгъл, защото има и други хора да сме охраста. Човек, спалих му всичко. А, той бе. Тук, вътре, вътре, вътре! Да, добре, добре. Идва! Чувам. И умря. Играе ролята на пушечно месо. А, ма добре се справяш. Аз те обичам. А то с другия ти го уби, те ли? Защо имам? А, не, някой друг го е убил, брат. Аз имам такозе. Какво имаш? Що турят? Закъпчахме. Това съм. Ти къде си, бе? Горе съм. На къщата. На къщата. Що ще направи бабка тук? А, супер, веко. Батко сложи шилд. Имам и бая пари, може да отим да купим. Аз слизам долу, аз склада и тъй. Чакай вече, търсят ми. Колко? И под тебе. Аз стоя вкъщи. Добре. Сега му слоя една миничка на тос. Да заповядат. We're in the circle. He sent you all the coming. Добре, там няма никой. Еми, бадовей. Оп, има. Кинг, вземи го. Кинг е ялатка при мен пак. Добре, чакай само секунда. Е, сега ще да го взема. Има съндъч някой. За мен е специално. Идват, идват при мен. Добре. Чувам ги. Да, виждам. Внимай там. Дабл кил! Найс! Майко, как изхвърчаха, кача да всякъде е кинга да се взема. Опа, един до мен има тук. А, взема, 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 плама. Нищо.
Там в запълнения склад да знаеш с такова. Този дед ме убие с лоудаут, няма гол. Чувам ги, чувам ги. А, той е закачи това. Тъй му ще я му фърнам C4. Ой, ти ли се облак? Но, ти да победи стане. Ей, хе, той как ти това е? Само убийство. Чакам. Охо, мили чекам. Пълен кеф, а? А, някога ги чакаме, човек. Давай, пускай. Добре започна игра така, цяло, ама... Аз те дигнах в тръбвате, брат, свята е само така, така, така ви тръбвате те дигнах. Да, пушешно месо играе. Човек, остава така на батъл паса на 18 лева има готин скин. Ехе, е, много, много хубав скин има. На 18 лева на една атака. Направо ми писна да ми го показва от нещо. Читърс, но велкъм. Но от велкъм, ама нищо става. Е, ех, е ли, е. Добре, е. More update incoming soon. Колко пъти от март месец го читат и нещо? Legendary Blueprint. То сме четирима склада ни от двама. Че с нея ти мърши. Аз ще почна някакъв контракт на Ривър и не можа да го прочета. На Ривър? И какво каза? На Ривър. Не можа да го прочета. И казах, че не можах да го прочета. Ако не си чул, върни се на YouTube и ще го чуеш пак. Ааа. About now. Right about now. Не са разривака. Никой стана жълт, кинг да не искаш. Ай. Можеш просто по баунти. Тук да не сме голи като пушки. То на жълт, този път има и бак ти контракт. Скачай. О, бая познат. Или ще бъде бърза, или ще бъде интересно. Аз мога ли да хвана хеликоптера? Тази базука. Трябва да хванаха вече. Аааа. Че са скрива. Оп, ето го. Трябва да не сега ще го хвана. Трябва да не сега ще го хвана.
Е, ще скочи ли то сега да видим? Трябва му е изписал мисъл incoming. Не знам, ама тя къде отиде то с ракета, брат. Оооо! Ми не го удари. Оооо, дабъл кил! Удари го как няма го удари, ти са прости. Ти ме ли мине и ти е дабъл кил, брат? Искам ракета. Какво правиш, бе? А, не бе. Другия ли? Ми да, ми ма стреляха двама, бе. Как двама, бе? Аз само един убих. Еми аз убих другия от заре. Да, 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 да. Разбрах. Викам, ко стана? Какви петли, бе? Баунти няма вече, брат. Чакай сега. Викам да отивам и към Кинга. Кинг има. Ма дай да влезем и тук и те на това, бе. Първо Кинга. Дай, дай. Ами аз съм вече тук, брат. Ари, влезе. Аз тям да вземам Кинга. На колата отивам. Щупени джамо има тук пред мене. Добре, аз тям да вземам Кинга. Добре, добре, добре. Чувам сандъци. Някой се стреляш така много близко до мене. Оп, оп, ето. Да, видях ги. И другия го видях. Чакай. Паниш телефона. Добре. Ето къде те се върват. Чай, че телефона звъни. Чай да чуя кода. S29. Аре бе, аре бе, не са према много отворена. На стрелбището съм, най-лошото е, че няма такова... Опа, някой до мен има. С нави, с вола късъм. Тебе. Не знам, чай, че... Оп, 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 оп. Ох, кула. Оп, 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 е, тук имаш един. Да, да, okay. Те сидят там двама, оп. В тази голяма разграда. Да. А, ито, няма сте да чакам една година. Качвам се от горната страна. Тука ли? Еми и тука е те. Окей, okay. Аз ще заобиколя тука. Отивам на палатките отгоре. Добре. Даже направо мисля чак да се кача горе на антената. Оттам да сляза надолу. Че е по-безопасно. Иначе ако мина през палатките могат от бестрани да ма стрелят. Благодаря. Който и фалчи, не мерси. Оп, благодаря за армотчето. Съндъчо, да, благодаря, никой не е дал тук. СКС-че. О, базичка, благодаря, RPG. Е, разкачваме горе към Base Station. Опа, UAV. UAV-ъм.
Можем да ги пушнем. Оп, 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 оп! Чакай, че тот ма... Дална ма, лак, беше отгоре, брат. От другата страна. Внимавай. Идвам, идвам. Влизам вътре в бараката. Не, не, влизам вътре в бараката. Ипа. Добре на гръма. О, не, не, брат, то се абсолютно някак. Не вика му, не излезе от мене. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Fight begins now. Добре, дадах му една глава тук. Аз още не съм. Тя са чули обаче къде да ходя. Чуете до, до мене хора са бият. Отивам към хил са врат. Ето къде. Добре, еми. Да се надявам и че ще успя да направим. It's up to you now. Внимай сте с дърбета ти като скачаш, човек. Да, да, внимавам. Аз, колко път съм умрал. Какво стана? И кинг имаш там. Никой имам, че аз само да си взявам пушките. Да, да, да. Просто ти казвам, че имаш и кинг. Супер. Тежката е хубава. Давай, не е лошо, ама не ми трябва човек. Колко пари, още 100 пари ми трябва. А той долу ли беше? Точно на лоудаута имаш, човек. Виж кинга. Тя? Да. Идеално, отивам да ги убия тогава. Опа. И той замина. Отивам да задигам тогава. Кой ли ще катваш на лоудаута? Лоудаута. Добре. Рискло, какво да прави? Добре, обръм тук, който има тогава. Идвам към тебе аз.
Отивам и я следе. Точно че ще правя. Ще донесе малко армора. Your teammate has been marked as a high value target. Keep him protected. Я знам да сидя тук отстрани или кола бре. То пък отстрани да сидя си тая. Четири почки съм ти пуснал. Да учи да лязва в полицията, да. В полицията ли е паунчето? Да, отивам. Оп, хвърч, коптер. Опа, виж кой има тук, векър. Ще видим. Gas is inbound. Колко време има? Една минута. Добре, стоим тук една минута. Една минута и гъста ще ни фани. Две секунди е разлика. Еми хубаво е, кони ще можем да избягаме. Тя почва да си е по-бавно да се движна, знаеш. Нас предлагам да отидем в пожарната. Ще отидем, чая да вземем баунтито. Има и друго баунти, ако искаш, ще мога да отидем към него, ей. Давай, буди. Някоя червена кола видях. Ей, тук е те. Оп, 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 на... Ето го, ето е те. Оп, кола зад нас, джипка, джипка, чакай, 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 влез в града. Горе оти, опа, някой почнал ма стреля отгоре. Внимай. Да, в другата сградичка, отивам. Зад нас имаш и също някой, да знаеш. Само че баунчето е на покрива, брат. Заребай го. Дяна съм. Ай. Виждам. Ей, тук е те от лявата страна до шопа имаш някой да знаеш. Стъга, стъга, стъга. Да, да, виждам, виждам. Колко? Тя няма да, не мога да нахване, ако бягаме. Просто внимай, защото зад нас от лявата ни страна имаш хора. Дай към другия bike station да ходи. Направо даже купувам UAV. Опа, ето ги идват. Виждаш ли къде са? Ето къде. Ай, ай. Ела сега ще ги набим с джипката. Оп, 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 оп. Бягай. Бягай.
Хубавото е, че гъста няма как да нападне, наистина виж колко по-бързо сме от нея човек. Дясно. Давайте е дясно. Ми паунчето. Пускам. Я си мам UAV. Добре, взимам. Ой, дявол, ние сме зад тях. Дайте с дясно. Кои в дясно? Давай, давай. Дето е пред нас. Деца по линията. Да. Тук не можем да прескочим. Ето ги, виждам ги. Прикрита, прикрита. Армор даун. То се спаре с снайпер. Добре, умря. Тим вайпт. Имам UAV. Добре. На тос ми хареса снайпера му зиво. Чакай ми. Ай към баунчето да го убим. Ела, ела, ела. Напускам ли UAV то? Ето го, ето го, ето го. Супер, много сме добри. Кинг има. Идеално. Оп, оп, виждам го. Виждам го, ето къде е. Долу в лобито. Аз се качих горе, защото Кинга ми е горе. Точно натипих гащяма. Опа. Можеш да маркираш? Да. Оцелил ма с снайпер. Да, долу в лобито е. Патроните ми взеха да стоят от гадата. Ти отиди там ли? Тим Лайт. Супер. И познай с кой ги убих с Крис Бектора. Идеално. Арпит цензор имат. Патрони ми трябва да така. Много хубаво. Много обичам патрони да взем. Отобрели хора. Дай да отидем към шопа. Трябва ми дропиш малко пари да купя един self revive. А! Виж кой има тук е? UAV? UAV? Идеално. Пускам. Трябва да купя аз един self revive. Пускам ти пари. 100 ми трябва. Дай... купи едно UAV още после. Чу? Нямам пари как да купя. Аз имам UAV. Добре, добре, айде. А, че чакай ни там. Да, добре, добре, добре. Пускай. Пуснай. Оп, зад нас, зад нас, зад нас, зад нас. Айде, те са горе на сградата. Виждам го, виждам го, виждам го. Оцели ма. Махай се от там, ай, остави ги, остави ги. Оу, дай назад, дай назад, дай назад. Добре, мудата уби. Айде, лодка, оставя ги те. Дай към следващия тест. Даже може да отидем до другия шоп, брат. Дай. Оп, оп, вляво. Аре, бе. Зад нас. Дай към френдли лоудаута. Няма смисъл тук до нас има. Не бе, то не става просто е. Някой ще отиде сега да иска да взима. Там. Къде сме? Поне са още са горе на сградата. Не, аз гледам тук шопа. Аз съм е тук. Добре. Гледам гоня са катери по ръбовите. То там е Кинга.
Идния скочи, идния скочи, брат. Оп, хеликоптер. Виждам. Това затвор. Добре. Това съм отвънка. Джипа има. От джипа има някой. Опи пред мене има. На 30 метра. Enemy UAV overhead. Изчезна ми. Да. На хардбит. Ти сега ще трябва да идват насам, брат. Виждам. Аз гледам PlayStation, а? Подори някой. Пак хеликоптер, джип. Двама, тука горе на сградата. Оп, ще скачат сигурно. Трябва да ги видя. Оп, 43 метра. Вляво. Добре. Оп, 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 ето го. Добре, отгоре ли е някъде или отдолу? Горе, горе, горе беше. Добре. Виждам 17 метра двама. Внимавай. Дауна го. Е, там го дауна. Добре. Дай да отиваме към... Дай да отиваме. Оп, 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 оп. Тързаха, ма. Имаш ли армор? О, ох, ох, ох. Срещу мене. А, столи, столи, ма. Еее, много тъпо. Чакай, чакай, аз имам си опре, лайф. То си идва. Опа, от другата страна още един. Е, тука. Е, хито, как се съвъртят, кай тебе и мене убиве. Чакай да видя. Хубаво, мене има свали, а той той му е... Ах, не ми показа на повторението, брат. Чай да го видим то се, че ми стана интересно. Трябваше да отидем армор да спустим. Опа, вземи тоя снайпер в гърба, брат. То се голям лъкър. Оп, self revive, чакай да видим. Добре, то се дигна. А вера му не можа. Ай, а вера му се дигна. Е, от ескет те го изплющяха със снайпер. Да бе, аз го видях още като бяха. Не, не, не е хаква. Лъкър е просто. Да, и със амасите със сигурност, защото аз знам мерника му как се връща от въртенето. Играй на джойстика. Да, и още като го видиш как се движи, става ясно. Тесна хитри се правят с хеликоптера. Ей, сега да имаш един стингър. Човек, после като гледаш видеото и само искам да забележиш как умряха двамата с кинката. Той как се върти този като пумпа, ора. А, кръга ще се наместиш. Да. Не мога да се убият. Ехете, четири отбора още са живи, бе! Единият е сам. Опа, здрасти. Тоест някой го стреля от към гърба, ама... Не, ба! Не! Подскача, подскача. Тук не ма занимае. Ко стана бе? Три отбора още човек. Къде бе? Опа, два отбора. Две на две останаха сега.
Да. И пак почна да съм исти. Идеално. Аааа, смята, е, те унет, унет умряха от такова. Унет умряха от гъста, да. Бяха в колкото лича. Аре, що не ми дава лив гейм? Е, сигурно е първата победа. Боже. Ма и ни пак добре, 6-5 ни е много зле. 6 кило, ние нищо особено, ама ние съвсем зле да е. Лив гейм. Чай да сменя той облака. Ай, да правим още една и да приключвам аз. Аз съм 15, да може да си изкарам Крис Вектора. Пак на той голова. Те са обаче в хеликоптера, човек. Много интересно, що не скочиха. Еми, не са видяли най-вероятно той, че ми изписва... Аз само гледам ракетата и изчезна горе в облаците и викам аха. Викам, тя няма ги удари, удари и отдолу после ми пише Double kill team eliminated. Какво? Добър ден. То ни изпускат ли? А, имам нещо на костмизе, бе. Най-вероятно на ракетата. Не. Армори, кое ми много ехи. Добре, имаме тук нов скин и Marksman Rifle имаме нов скин. I like it. От мисия. Добре. Ще му сложи един монокъл да видим какво ще стане с монокъла. Нов скин на кара имам. Това да, кой бе? Пап. Ей, тос. Kill от Cold War Impact цвят. Добре. Ага. Добре. Като цяло, доста съм доволен аз от кило, брат. Направо така хубаво си ги стреля. Точка е, точка. Бум. Are you ready? Удобно. Ой, мундо кой. Е. Ще ти две мани. А на ковари трябва да започна един контракт и ще ми се свършат Daily Challenge. На любимото ти място. На абсурдно от тя там. Що е, комуй? Камали, мамали там, дето ми се криват с като някакви мишки, са легнали в градение. Иди навер, кой пиши, лайв се поставя, ако не знаеш, брат. Не знам, му напиши. Забрал съм го от вчера. Представя си. Са чуя вечерта хърка, мърка, бълнува. Там, там. И
ти знаеш кои ни убиха, они дед го дал нагоре, дед ги заебахме. Гледам сега на това през телефона. Лайфа. Качеството е много добре, брат. Право си е перфект качеството. Само да чуя дали са чулски. О, перфектно. Идеално са чулски. Много добре. I like it. Me like it. Me like it. Ooh, ah. Има паркинга, ластерио. Аре. Аз искам едка и те да скачам. Не очакваш, нали? Не. Щото по-близко изкачат повече хора, ще се бим поне по-бързо. Бързаш ли за някъде? Ага. За де? Имам... да дигам промоция в лигата. Боже. Видях един от до мене от тясно. Аз е чекайте я катам. Ехе. Сбива, нага ли се сбива? Да. Отивам да се сбия и аз с тях. Аре, втори рай. За втори рунд. Опа, видя го. Още са там. Ти бим, щом са там. Оп, оп, оп! Айде, ние тук до мене пък. Горе ли? Долу. Не, не, те ма запукат. Видя го. Опа! О, той до мене, брат, храста, ето който е. Ето го. Никво на нищо. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Oh, той легнал. Милички, аз не го видях въобще. Гледай го. Какъв готин тост, той играе от компютър. Дед мобил.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да издържи още 40 секунди. Моля, моля сега да издържи още 40 секунди. Няма никой малко уче. Хей, гати, дразнеш тия звук. Хе-хе, то къде е то страшки. Другия кинг. Благодаря. Защо там, да? Да. Направо тя на голямата сграда, какво дай. И то там е... Авенджер. Имаш един. Аз съм отгоре на покрива, за момента не го издам, ако тръгне да излиза. Оп, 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 отгоре! Падна до тебе, падна до тебе! Добре, браво! Оп! Идва един с джипка! За малко да оцелее. Че добре го направихме. Уху, някой има цели от... Ей, там. Ама тук има... Да, добре и сега. Това някакви сандъци, мандъци, чувам. Как бих? Да, и аз намерих при малко, което е много добре. Ча да взимем СКС-а. О! Пак! Къде бе? Пак го помислих за тебе! О, че го пръснах! То само с СКС-а го пръснах, брат. Пак го помислих за тебе, човек! Оп, идва ти един с камион. Чувам. Просочията, как го помислих за това? И не го стрелям бе, човек! Да бе, да бе, видях аз. Да, ама батко дойде и го застреля. Да, тука... Ела си призареди, аз ще взема скавенджера. Оп, оп, оп! Гръб, гръб, гръб! Право мъска си. Ето каза, оп, ето го. Аз как без деска го цъкнах, то знаете. Да, да го пусвам. Ооо, иско стана, че колко стал, раз. Оп, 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 влезна вътре, върни се, върни се, върни се. Добре. Ооо, ооо, майко, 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 толкова. О, че лоша, ма. Е, ари, бе! Е! Бата го целих, бе! Награди дваната. Ох, майко, майко, той го му прави мерни камера. Да, бе. Остай го да го гледам, ма. Той е скил, бе. Той го му прави мерни камера. Я сам махай, то са има също, бе. Човекът, който задържа копчето без да го интересува дали ще оцели точно където трябва. Дай, дай, излизай. Аз го докладвах. Дай да пускам друго. А, какво да го докладваш? Той тост не е хак. Просто е... Паем асистич, човека. Да се знае, аз го докладвах. Така на джойстика. Пак добра игра направихме и пак заради някакви... Добре тръгнахме като цяло.
Ajde, posljedna. Tarododom. Ja, ima stari čovjek, majdjet, gledava s YouTube-a. Не знам кой е, ама пише ми, че има current viewers двама. Ако ти си един, я. Не съм. Също не знам. Всъщност не знам. Аз нямам отворен никакъв интернет експлорер. А. Пуп. Пуп. Обаче, наистина много добре качество, аз съм доста така очарован от HD-то, което стримва в YouTube. През телефона ми поне се вижда много прилично е. По-същото видя аз. Чето като следва. Направо даже изключително прилично се вижда, брат. Много найс. Enemy soldiers incoming! Hostile dropping into the area. Пистолета, какъв е як, брат. О, някой ме отрепа отдолу. А, не бе, то се направи финишинг мул, бе. Ти да видиш. Окей. Я! Да, е, пиквай. Милитар бей. Давай, има. Ти го има. Три баунтите има. Аз даже честно чекавам, предпочитам да започнем от баунти, ама. Давай на Кинга. Аз предпочитам да има батъл пас, ама никой не ще направи. Еми, да. Трябва да направиш нещо по въпроса. Време е нещо да направиш. Ти е скука. Чай пора да минем през то споря. Добре. Добре, си сме до него. Баунчето го взеха, иначе има някоя отрада там. Познай, дари ми е галела. Как аз това така на минчка? Служи мене на скавенджер, на той на това. И виж, че там има за... Някой има отгоре, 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 отгоре. Отгоре, е, на това. Охо, охо. Майко, той как ма пръсна.
да. То с игралата ни опистечката и не пропусна нито един патрон. Бе, пропусна, ама айма всичко я казва, той като задържи, само си върти контролера над около мене някъде и той айма си само лепи. Много дразнищо той нещо с този айма си, аз направо съм потресен човек, че си казвам. Направо... Тъпо е да играеш срещу легални хакове. Да, отиваме на първия бункер. Къде отиваме, ето къде тя. Бункерто е баунт сен. Еми, защото ще мога да видя къде са около мен и евентуално да ги ръчна, иначе какво правя. Банчето е зад газът. Как просто да видя дали има някакъв движение? Мини през дама. Мини през дама, никой не е минал през дама, ще намериш пари и май бай стейшн. Некъде, той е то само на дама. Да. Вземеш този термит, бе. Кого взема? Термита. Yeah. Не, термита. Баш там още май нещо, ама си тая. Тук баунчето е някъде около пожарната. Не, долу е. Да, долу е, баунчето. Ето къде е баунчето. Кай долу е, кой те беше на пътя. Да, да, да. Чук. Ай, чукам. Що ма лъжи този човек така, опа. Ай, да им сега какво стане. Много тъп. Опа, видяхте. Тим вайп. Да, ма батко стреля тежко през стената. Hello, баунч, той баунч сам дойде при мене, видя ли? Може да отиш да му купиш вече и си изними хардбит. Немай тъл... Бокито и отива е... там е байстейшна. По-добре ми. И долу бе. Абе, споко е, знам бе. А ти баунчето ли беше? Да бе.
Само дойди при мене. Се армор. О, той къде е бил? Бай стейшн. Моло, опа, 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 опа. Камиона. Паркирай да знам къде да... Камиона идва. Отели го готов само. Долу. Знам. Направо скачам, брат. Чест скачам. Що му так? Директно скочих. Тука съм до лолата. Охо, чакай, че някакъв ма запука, бе. Бе, някакъв много кораб. Внимай, от дясно. Ето тук е те. Видя го. Ето тук е те, виж. Охо, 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 здрасти, здрасти. Още не има горе. Още не има горе. Окей. Добре, добре. Ето къде. Дяго, дяго. Свалих му армара. Добре. Той сега пак така каже, аз ще го пляха с снайпера. Виждам го на 50 метра, оп, минал от друга страна. Добре, горе. Пак ще свалих армара. Ще ни фани много лошо. Оп, оп, ето го. Бягай, брат. Дай лодка по стената, ела, ела. Дай лодка по стената. Той сега ще има да се кри там. Баунти ще ме интересува. Ето го баунти, тук вземе го. Опа! Кой ти? Не съм бог, даже мога го пуснеш, кой искаш. То се и сега ще дойде, брат, да знаеш. Там. Ето го. Ето го, видя го. Свалих му армара пак. Гъста, гъста, гъста! Да, да. Умря. Айде. Аз му свалих армора, ама. Дай по-надясно. Баунчето бая да личи. Ма и ние можем да се движим към него, де? Той от където е някъде трябва да излизим. Бягай, бягай, че идва за тебе, гъста. Да. Оп, долу един зе джипка. Видя го. Че нямам пари за UAV-то. Обаче му... Аз си купя армор. И ще купна пари да скупиш ти. Имаш ли армор? Аз си... Добре.
Така. Ето сега ще го видим. Нашия Вера и сега ще се срещнем, бе. Имаме една минута. Да, да. В момента с къщата са. Една минута. Я още насам. С гост са. Бяга. Вижи са. Не го чувам. Не го виждам. Те са по-надолу. Те. Ето тука бяга. Айде. Ето ги. Добре, ама аз съм от другата страна на стената. Оп, един я го даунах там. Добре. Убили някой там? Другия избяга насам. Ей, е от тука. Да, да. Добре. Зад камъка. Да. Тя е че много ма наряза. Дай, бежи са, бежи са. Дужи. Елиминейте ти единия. Ела, ела, ела. Така е малко здолу. Ок. Той няма дел, че и трябва да бяга. Оп, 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 ето го. Покажи го. Влез вътре бункера, але? А, не. Е, сега скочи долу. А той няма какво да направи, брат, сега ще трябва да умира. Минавам от заре да влизам направо при него. Че има и още дет стрелят. Е там има един. Да, да. Опа, клеймор че има тука. Дига, дига. То се чуди там да дига. Къде бе? Ето го излиза от другата страна. Аз съм, не знам, от задя на бункера. Двама са. Добре. То се свали кармара на един. Там са два отбора. Да, да, добре. Да, виждам ги, те са стрелят горе, някоя джипка. Тя се кача аз по-нагоре, ако стана така. Айко, нямам патрони, брат. Един припадна е тука. Оп, ето го. Толик му, оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Бягам. Бягам. Бягай, гъста. Окей. Джипка някой имаш тук до нас, що ни раздихме. Не знам, аз нямам патрони на грал. О, не, умря ли там? Умря, нали? Нищо не ме е изписал. Майковски, какво става? Нищо нямам патрон. Джипки, митки. Нищо нямам патрон. Много лошо, бягаш там. По средата до всички, брат. Идвай тук към тази къща. Интересно стана тук. Издане. Стана интересно, нямам никакви патрони. Айде, дай, дай, лана съм. Давай да, да бягаме. Ти от къща? Аз тук им чупя армърч. Ага, горе са бият. Трябват ми спешно патрони. Никакви патрони нямам. Дайте надясно, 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 откъдете. Гъста ще ни фани там. Давай, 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 по-дясно ще вървим и ще влезем от другата страна, да не отиваме баш тук през големите къщурки. Опа. Сега е сложи армор. 17 патрона на гралото и
Можеш ли по принцип да дойдеш тук да влезеш да видиш дали има патрони? Ето и сандък има тук и патрони има някакви. Так. Свърш то. Сандък има горе. Оп, бегай, бегай. То ние сме на границата, ама. Ай сега ела тук надясно, има там и ни къщи, виждам, че... Хубавото е, че и двамата сме голстъри. Чупени джамове. Не виждам никой на хардбита. Направо да... Знаеш кой? Кой ти е да отим, а? Кой ще кажеш? Ела тук от дясно. Намери ли си някакви патрони? Смених си тежката. Просто. С по-гадната, ама поне с 100 патрона. Да. Лошото е, че на граал нямам. Бягам. Оп. Откъде бе? Откъде? Отзади ли? Откъде? Оп. О, майко! Той колко бързо ма наряда. Какво? Я тя само да видя. Майко! Той знаеш къде си. Той ма, ма видя, аз голях ма видя, ама с този новия вектор направо едно патронче ни излезе, брат, от главата ми. Да, но той този вектор е брутален. Лоше. Мхм. Ай, стига толкова. Таман вектора ми да изкара. Някакъв оператор ми дали. Някакъв скин на оператор. На моя. Финишинг мув ми дали. Освен кучето, сега вече има и нов финишинг мув такъв за всички герои, дето може да се вземе, защото е якчек такъв. С хватка така, прехвърлята през рамо, удрата с палка, прехвърлята през рамо и те удра на земята. Па! Па-па! Добре. Що не ме изчака да изляза вече? Извинявам се. Не, аз не съм раз такова парто, че аз съм вътре. Сега вече излязах. End stream. Айде.